Здравейте, приятели! Това съм аз, Ninja Cock 79, а това е Жу 2003. Да. Всички, които гледат това видео, са чули за тази прекрасна игра. Може би от някой приятел, от някой реклама, от каквото и да е. Важното е, че в момента гледате това видео и ние ще ви запознаем с играта. И така, основното в това игра и най-важното правило е да се забавляваме, нали? Ами, честно казано, да. Да. Първата стая, в която ще влезем е кофи. Тук са игрите Smooth Smash и Coffee Beans. Можете да се забавлявате, да се чатите с приятели и така нататък. Ето тук е вашия чатбар. Аз сега идвам, приятели. Можете да денсите, махате, сядате с S, денсите с T, махате с W. Защото нищо не правя. Никой не знае. Жуе сега ще дойде. Да, и ето и него. Да. Сега отиваме на втория етаж. Тук, където се печата Club Penguin Times, вестника на Club Penguin, играе се Манкала. И ето го него. Вестника се управлява така с стрелките. Многото Puffle Party, Pidey. И на втората станица обикновено Secrets, Jokes и нещата, които ще дойдат. Всяка има тайна. И така. Ами, това беше от кофи. Отиваме отново в таун и влизаме в Денс клуба. Тук е и Sound Studio, където, ако сте мембър, можете да запишете някой трак и да го пуснете в така наречен Sound Studio. Това е супер лесно и е супер интересно. И може да се кефите на музиката. Жужо, къде си бе? Горния етаж. Да, ето го и горния етаж. Тук са игрите Beast Ball, Twin Ice, Astral Barrier. И тук можете да играете на играта, където трябва да целите. Целите, давай Жужо, давай, ти си от сините, аз съм от червените. Аз ти рече. Или двамата от червените. Да видим какъв скоро ще постигнем. Омаги, защо учих това нещо? Това беше точка за сините. Аз съм от сините. Омаги, 9 от 3. Добре, третата стая е gift shop. Тя няма нито втория етаж, нито нищо, но в нея имате достъп да разгледате Treasure Book, който се включва чрез coin кодове с реални неща. Така, ето го и половина, вземате си реално нещо и има coin код, който можете да регистрирате. И така, можете да си вземете Puffle, които са цветове за мембри. Penguin Style, това са айтемите за безплатни гаджети, много малко са. И тук идват яките айтеми за мембри. И отиваме към следващата стая, която е Snowforts. Няма нищо особено, нито магазини, нито нищо, но тук с приятели можете да се целите. Няма да ме свалиш. Можете да оцелите и кулата, когато като оцелите ще ви даде марка. И сега е време да отидем към The Town. Извинете. Да плаза. Да плаза. Ето кои 5 шопа. Тук са игрите Puffle Launch и Puffle Escape. Чрез тази машина, вашия Puffle, давате 10 коина с мембър, натискате речката и вашия Puffle получава специално златно обери, с която можете да вземете тези Gold Nuggets и да си вземете златния Puffle. От тук
адопвате нормалните профили, като... Извинявайте. Малко бавно зарежда. Нашия приятел Жу ще обясни докато зарежда. Това е оранжевия профил, зеления профил, синия профил, профил кучето, котката, червения, зефирия, жълтия. И така. Тук е специалния квест за Rainbow профил, профил хотела. Така. Можете да направите и квиз, кой е подходящия профил за вас. Може би. Да, това е нещо като тест. Да, но го е можело преди, именно в момента го няма, което е жалко. Тук е квеста за Rainbow профила. И това е профил хотела. Да, тук завеждате своя профил да яде, а тук да спи на тези легалца. Това е лобито, гъмен спа. Когато заведете профила си, той прави нещо, вие си гледате как го прави, което е жалко, но по него. И това е за чистата на вашия профил. И така, това беше всичко от този етаж. Можем да преминем към покрива, където е и оръжието за изстрелване към облака на Rainbow профилите. Извинете, че завежда. Забравя нас. Да, така. Тук на този етаж вашите профили могат да спят и да ядат, да плюскат като води. И тук също могат да скачат и в басейна. Да. Ето го оръжието. Ако се видите вашия жълт профил, тук става яко. Не само жълтия, но жълтия прави и още яки движения. Забравих да спомена, че профилите могат да правят трюкове чрез тулбара отдолу, но и всеки профил, освен новите Rainbow, Gold, Cat и общо старите профили, могат да отидат на специална игра, освен синия и кафедия. Всеки от тях има специална игра. Преди жълтия имаше, но тя беше заменена с Sound Studio. Това Two Gold Nuggets и ето какво ми правят номера, консолата на превъртане или пък да кажа нещо или да се го щупнем. И това е всичко от профил хотела. Време е да преминем към The Stage. Извинете, съжалявам за това, което се случва. Просто да е бавен. Най-после заведи The Stage. Тук с вашите приятели можете да изнесете модно ревю, да видите кой има най-яки дрехи. Или пък ако искате да играете пиеса с Switchbox, стават разни неща, като искате копчета, това, ако не сте решили копчета, ще получите марка. Да, като споменах марки, всеки от играчите събира марки. Те не ви дават нищо, но яко когато получи някаква. Това е за виждане на различни личности, партията, за дейности, които правите. Те са много прости. Някои от тях обаче са изпълняеми. Да, какво казваш? Повече подробности. Повече подробности в нашия уебсайт. Да, който сигурно сте в момента, щом гледате това видео. Тази марка Go Swimming е почти неизпълняема, защото трябва да сте супер стар играч да имате обенопате. Но ако гледате този клип за начинаещи, значи тази карта не може да се вземе сега, в момента, но може би в далечното бъдеще. Или ако използвате измамни програми. Но ние не сме по измамните програми. Купейгуин има строги правила, пък и не е забавно да добавиш айтеми. Все пак, това е изгубва смисъла. И така, всяка игра си марки. Ако желаете да си купите Nintendo Wii, можете, като мен, не съм се регистрирал още, но да спечелите всички марки тук. Така,
все пак, когато следващ... някак по-късно в сайта ще дам публикация с снимки от моето Nintendo, как съм играл на Game Day. И тук са и всичките ваши пинове. Ако ви мързи да гледате кои са, после отивате тук, изберете си някой и почвате да го търсите. Подходящо за някои партията. Това трябва да се смъкна бързо от стейдж, че нещо почна да намиша на Дим. Така. Отиваме в пицата. Точно така. И... Така. Пицата! Тук можете да нахраните на Тук в пицата. Сега ще дадем думата на Жужу, след малко. Който ще Не, спокойно, аз нищо не искам. Не, искам да ти дадем думата. Искам. Добре. Извинете, че ми зарежда. Пак много съжалявам, но просто тази пица машина е много дразнеща. Не, че е дразна. Но просто интернета малко се бави, като гледам. Да видим дали ще мине една минута, докато заведи. Добре, без това време ако мине... ще обясни какво ти искаш да кажа преди малко. Така, в пицата, това е място, където ножки може да си храните вашите аватари в играта и също можете да нахранвате вашите пъфали чрез тази машина тук, която на него бави. Също има и една игра, като Пизатрум, добре да кажа. Там може да приготвяте пици. Има лесни и трудни нива. Всъщност като цяло това е пицата, има пиано тук. Всичко комфортно е, изглежда комфортно. Като експерти ще ви кажем тайна. Погледнете долу при ръчката и ще видите, че има бомбони и нормална пица. Натиснете ръчката и ще станете на Candy Mode. Можете да си правите шоколадова пица. Пица с глазура, пръчици, желирани бомбони, лакта и какво ли не още. Но това след малко, когато тази машина за хранене на пъфали заведи за Бога. Жужу ще ви разкаже за някои от функциите на играта, които още не съм споменал. Като например хвърлянето на снежна топка и някои други неща, които той сети. Да. Като заговорим за снежната добре, има меню с чат, с snowball, т.е. тези топки, actions, движение на вашия герой, емотиконки и пъфъл триксовете, които ви ги показва Ninja колко. Всъщност да. Също, ако искате играча да ви издава някоя емотиконка, цъкате на емотиконките и си избирате коя искате да посочите. Както виждате, това е ония Ninja колко маха. То се прави от менюто. Да, Actions или Wave, т.е. W на вашата клавиатура. Ако искате да танцувате, от менюто Actions, и цъкате човечето, което танцува. Ако искате от клавиатурата, цъкате D. Вече ако искате да седнете, си цъкате Actions или стрелките на клавиатурата. Така също има и опция да поканвате приятели, която е отдолу вдясно на вашите екрани. И там я цъкате и там ви изписват, ако някой ви е поканил за приятел или ако искате да поканите някой за такъв. Също вашата карта в... Тук имам 50 000 пари и няколко и до приятелите, приятел менюто иглу. И до иглото има акаунт, който ви показва.
Там може да направите нещо като за играта и така. Колко, защото съм сигурен, че има нещо казва. Сега, приятели, ще спрем за малко, защото мисля, че това никога няма да ми заведи. И хора, успяхме, не, по-скоро аз успях най-накрая да пусна машината. За 5 коинс вашия пуфъл получава пица с пеперони, която почти нищо не прави. Ето той изяжда съвсем лакомо, но това не доказва, че ще го нахраните. За разлика пък от това, можете, ако сте мембър, да вземете делукс пица за 10 коинс. Тази пица има всичко. От шоколад до хот сос, до скариди, миди и такива работи. Най-после можем да продължим. Жужу може да продължи да обяснява, докато аз ви показвам The Forest и той ще дойде след малко с нас. Давай, Жужу. Ами, The Forest е гора. Обикновено. Да, както казах, тук има едно водопадче, което е съвсем малко и мога да направя от него нищо няма да стане. И както виждате, The Forest е малко безинтересно, но понякога на празниците има интересни неща. Да. Така както виждате, ето тук, ако сте забелязали, огромен камък, който ви води до скалището. Да, и нека слезем. И така, първо да ви обясня, че Forest се смята за мястото, откъдето ще се влиза в парти стаята на Puffle Expedition. Така че, очаквайте на... Тъй като това видео ще се гледа много пъти, но... Тъй като ако някой го гледа сега, The Forest е една от стаите, които най-често се случва да има нова парти стая. Тъй като Жужу ще очаква да ме изчака, аз ще вляза в стаята само за мембъри. Само единствено за мембъри. Която се отключва чрез едно от мембърските нива на една игра в The Mine, която ще ви покажа. Ах, Жужу влезе! Не е само за мембъри, аз имам... Какво? Жужу. Не. Ими, ще да ви кажа... Да, Жужу беше мембър преди известно време, затова има и Rainbow Puffle и има ключа. Да. Тази стая е една от страхотна... Това е една страхотна стая, само набързо да кажа, за криеница, защото ако играете срещу плеер, който не е мембър и не е бил. Да. Ако е мембър, очаквайте скоро да ви открие. И да. The Forest е идеалното място за Hide and Seek, защото ще ви покажа как да се скриете вие и вашия никнейм. Оп! Изчакайте. Сега никой не ви вижда. Жужу, Как? Какво? Ела отгоре на The Forest. Чакай, че аз без исках ти на Stoneforce. Без искам. Знаеш ли къде съм? Тук съм. Ами, мисля, че ще се досетя. Трябва само да погледам малко. Да, ей тук някъде отдолу си май. Ей тук. Как разбра? Не, защото аз съм се крил. Да, защото... Аз съм се крил тук. И нашия приятел Жужу ще се е крил тук. Можете да се скрите и зад някои от дърветата. Защото той никнейма ви да не се вижда. Което е най-доброто. Жалкото е, че ако Клуб Пенгуин, както се предполага, стане 3D, вашия пингвин ще изпъква. Не, че сега не е 3D, но ще стане по друг начин 3D. Вашия пингвин ще изпъква, всичко ще изпъква и няма да има място за криеница. Какво държа в ръка? Чакай да видим. Мисля, че е нещо от партито през януари 2015. Да, сигурно. Това е вашия шпионски телефон, който ви телепортира до шпионската база, но после ще ви я покажем, защото сега сме се насочили към The Mine. Айде надолу, Жужу. Айде пак. И така, влизаме насам в една от частите на мината. Всъщност тази стая си няма име. Това е най-странното. Преди тук можете да играете и с Jack Hammer да дигвате for coins. Да дигате for coins. Да. Моят пингвин е на цели 1006 дни и имам една престилка за правене на пица, но сега не ми се събличам.
Ето и мембърската игра, Аз- която взимате ключа. Ето. Моят пин е на цели 861 дена. Това няма и... Това не са даже 3 години, Жужо. Добре, сега Окей. вляво, ето го и каутсърфъра. Сега влизаме в Swimming Pool, Underground Pool по-точно. И накрая в Boiler Room. Чакай бе, аз се заталям. Тук са и старите вестници от преди известно време. Аз те чакам в даскалото. И така, тази стълба ви води отново в Денс клуба. И сега е време да отидем в Майншак. Тук е новата сграда на Даскалот, както нашия приятел се изрази. Тук можете да хвърляте храна. Тук хвърляте пица. А тук хвърляте хартиени топчета. Искаш ли една пица, моето момче? Пица! Не искам гарнитура. Не искам с гарнитура, бе. Ще с гарнитура. за теб! Бягай, приятел. Те батки. Добре. Това е И тук. стадиона. Аз ще отбележа гол тук. И Не отбелязал. Казаков се Но тук насочва. Не, Казаков не вкара. шут. Коко също се насочва. О, мъге. Айде бе. Аре бе, Джо, двете се опита да взе топката. Марки успя да удари шайбата. За жалост не може да ударим шайбата. Това е пълен срак. Тя се обърна тотално. Ето, изсретахме я. Отиваме към шайбата. Тук изсретване, какъв шанс, само че тук никой не отбеляза. Попадение, тук лошо. Аз като никакъв коментатор. Какъв направиш? Сялата е тук, трябва да карам. Ме ни вкара. Извинявай, аз съм ски... вкарах! Да, браво, за малко да аз да те бия. Да, добре. Да оставим това и да продължим нататък, защото времето ни е ограничено. Понеже нашия приятел има личен живот. Все пак и ти имаш, тъй че лък. Не през повечето време съм на компютъра, така че... Добре, сега отиваме в... Къде отидохме? В Пъфъл парка. Пъфъл парка ли? Добре. Тук можете да се забавлявате със своя пъфъл, на пазалката за пъфали. Специалните пъфали правят и специални неща. Да се олеете на гумата си. Да накарате пъфъла да играе с тази топка. Долу в дънера може да спи. А тук си къпите на крана, което много ме кефи лично. И тук го карате да се храни. Тук е играта и Puffle Roundup. Нищо особено. Другата стая е скейт парк. Следващата. Там, ако сте мембър, може да си вземете един скейтборд и да си купонясвате. Само дето аз нямам. Да, Жу леко се бъгна. Ето го има. Имам и на Хърбърт. Злата мечка. Ще направим... Можете да отидете на нашата страница и да видите информация за всеки известна личност, която съществува. Да. Тази страница е създадена нас двамата и сме я направили, за да ви помагаме. Така. И така, хора, това са някои от трикчетата. Ето го и спускането по парапета. Опа. Айде бе. Доста прилично в Blackout. Извинявайте, това ми е старият. Не ми се бъгва играча.
Да, човек, аз не мога да се пусна. Сега съм пуснах хора. Видяхте ли, отидох до лампата почти и тогава се пуснах чак. Това беше уникално. Да. Да, така да продължим към... Нека продължаваме по-бързо. Да, към доджото. Точно там и аз ще да ходя. Видяхте ли хора, ние с моят приятел мислим еднакво. Тук можете да Великите играете... обе по... Тук можете да играете нормално калджито, калджито огън, калджито вода и калджито сноу. В някои клипчета ще ви покажем как се играе всяко калджито с обясненията и така нататък, но сега трябва да побързаме малко. Аз ще го разкажа. Отиваме на айсберга. Тук е играта Aquagrabber. Едно време се е вярвало, че можете като копаете над 30 човека на айсберга и да го потопите. Но тогава са измислили препълването на стаите и това вече не е било възможно. Жалко. Отиваме в... така, да отидем... в The Cove. Ето тук е... Да, ясно. Този пин. Тук можете да си купите нови сърфове, да играете на Go Surfing, ето и Surfshark. Интересно, можете да изкъпите своя пъфъл тук, което е супер странно, но същевременно яко направено. Така, следващото е Ski Village, където, ако си мислите, че тази сграда е за телефонни обаждания, жестоко се лъжете. Да. Също, честно да ви кажа, наистина е за телефонни обаждания, но не точно. Не е когато отворите тайния проход през чекмеджетата. И влезете в Elite Penguin Force с Spiders и System Defender. Това са вашите Gear, Agent, Tactical, Core, Tech и Stealth. За съжаление, безплатните играчи могат да вземат само това. Apple Airpiece. Да, така. Безплатни играчи. Мембарите могат да се включат този тракер или кръгчето. Да, аз бях се го включил един път и се чудих какво е това около мене. Не знае как съм го включил, докато бях мембър един път. Да. Така, всичко е възможно живо. Така, следващата локация е The Dock. Извинявайте, но не ви показвах много Ski Village. Тук можете да играете на Hydro Hooper и да си купите нов борд за Hydro Hooper. Интересно направено всичко. Отиваме в The Beach. The Beach. Тук кътниците кофата, тя заде в пясък. Ето го и фара. В него като влезете можете да си купите инструменти от сорта на гитара, синя, червена, туба. Синя електрическа китара, оранжева с два грифа, зелена китара. О, тази я нямам. Змия. Да, това я купуваме в момента. Айде бе. Малко, аз мисля, че имах една китара. Дед беше да вече. И Кей трябва да се взима. Да видим. Това бе всичкото. Ако искате да се изкачите много набързо, отивате на The Top. Сега ще чакаме Жужу и той да дойде. С известно време. Да. Още малко. Какво викаш The Dock? Не бе, човек, отиваме горе на Фенера. Окей. Чакай, идвам. Топ. И тук съм. Ако погледнете през телескопа, ще видите червена светлинка. Това е диаманта, който поставихме на приключението с Rock Chopper преди много години. Тук играете на играта с Jetpack. И последната локация в Penguin на Бога е Ski Hill, в която можете да вземете лифта набързо към Ski Village и да се спускате с Жужу набързо. Ще изиграем на един след рейс. Чакай. Ще ви покажем моето и неговото игро. И това ще бъде всичко за сега от нас. Не, защо? Аз не успях да взема това.
О май гад, той не спива. О май гад, не думай. Дувай. О май гад, не успях да хвана леда, това беше супер лесно. О, аз обаче го хванах. Да, пък аз не. Трябва да хвана другия лед, а ти да не го хванеш. Ще си направя всичко възможно. Това да се случи така. Да, ох, Yes! Той се спъна точно на финала. да. И както виждате, стават и глупости. Де, 10 points. И отиваме първо в моето игло. Чакаме Жужо първо да отиде, за да мога и аз да отида. Малко напусне моя яко. Ами, да, натрупано е, но същевременно е и яко. Защото ако се замислите, колкото по-натрупано, толкова по-добре. Пък и... Така. Дете, чувам, само това ще кажем. Нещо не те чувам. Нещо бърникаш микрофон, да съм. Извинете, за малко се изключих. Та вече те чуваме, да. Така. И Нинджа Коко. Така, това е моето игло. Винаги е подходящо и няма нужда да го декорирам за партията, защото винаги е готово с всякакви неща. Сега отиваме в иглото на Жушко. О, Отивай. да, отивам, готово отидох. Ето ги. Така. Пъфалите ми. Доста пъфали искат да играят. Това е моето игло, което е не толкова яко, но съм се постарал да ми е уютно. Да. Въпреки, че животът е много сгъчкано и уютно. Да, това е всъщност. Това беше и от нас. Може да ни потърсите в... Да, виждаме, чакай малко, той. k7.7.wix.com Bulgarian Penguins. Довиждане от нас, Ninja Coco 79 Лека, и Жу 2003. Ама те могат да го гледат и през деня. Това трябва да го изрежем. Това трябва да го изрежем, Жужо. Трябва да го изрежем.